Здравейте и добре дошли в 9-ти епизод на Стани мъжки политикан, част от цикъла подкасти за местните избори 2023. Имам и гост, ще го помоля да се представи. Здравейте и от мен, казвам се Димитър Гюрев, на 35 години, от град Асеновград. Кандидат съм за кмет на община Асеновград от партия Възраждане за изборите, които ще се проведат на 29 октомври 2023 година. Номерата какви са ви? Ние сме с 42 номер в бюлетината, като аз съм и водач на листата за общински съветници, там преференцията ми е 101. Ти си водач на листата, ама как сега, нали, ти си депутат, няма да се откажеш, то не би имало смисъл. Какво ще стане, ако те изберат за общински съветник, което сигурно ще стане? Това, че съм водач на листата е по-скоро символично, тъй като съм и кандидат за кмет, а иначе да, ще си остана в парламента. Добре. Нека да кажа, ако не стана кмет. Разбира се, да. Защото и на Грудев му се чудиха, нали, как като е депутат ще се върне да е кмет, но всъщност, нали, трябва да подчертаем, че кмет на Асеновград е повече власт, отколкото депутат. И по-голяма отговорност, защото все пак, когато говорим за народен представител, там си заобиколен от други хора, както съм случай аз в моята парламентарна група, докато когато говорим за кмет, тук вече е личност, която еднолично трябва да взима решения. Почти. Говорим за случаите, когато не трябва да има становище на Общинския съвет. Да почнем. Избрал съм си някакви неща от програмата ви. Писали сте за осигуряване на медицинско лице в малките населени места. Колко малки населени места и колко медицинско лице ще се осигурява, защото как избираме колко е най-малкото населено място, на което да има медицинско лице? Аз ако си построя една къща в Балкана, трябва ли някой да идва да ме посещава? Ами не, ти най-вероятно няма да бъдеш населено място, така че няма да идва. Обаче говорим за непостоянно медицинско присъствие, по-скоро съвместно с Министерство на здравеопазването да се измисли методика, при която медицинско лице на мобилен принцип да ходи при тези хора. Защото аз бях на доста места в малките, тези от Балканската яка, населените места, където хората точно това се оплакват, че дори кръвното да трябва да им се премери, няма кой да го направи. Те имат наистина нужда поне веднъж в седмицата да бъдат посещавани от лекар. Добре. Аз честно си призная, нямам идея това колко ще струва. Но по принцип много така реагирам, когато за някакви... Това телевизиите много го обичат да ядат в някакво село с 10 човека жители и да реват, че там няма нещо. Сега няма как да има нещо. Но да кажем, не знам какви са цените, ако обикаля в един ден всичките, той не знам това как ще става. Те всичките баби ще се наредят да им мерят. Не, в един ден е невъзможно да обиколи всичките села. Добре, ще видим как ще закърпите бюджета тогава, нали? Ама сега това няма как да го разискваме тук. При разглеждане на договорите за обяд в училищата, това защо трябва да се преразглеждате? Аз май не съм чул за нещо много скандално там. Имаме отзиви от родители в някои от училищата. Преди около 2 години се развъртяха и в групите в Асеновград такива снимки, не знам дали някой ги помни, на филия намазана с руска салата. Значи ясно е, че сумите са малки, обаче това всъщност не знам дали някой от децата би се хранил с него. В момента не знам, признавам си точно как стоят нещата и какво се дава на децата, но точно затова искаме една ревизия, едно преразглеждане, за да разберем всъщност какво се случва сега. Даже не е задължително на договорите тогава. Те договорите са част от изпълняване на услугата, даже основна част. Добре. Искате да подпомагате талантливи деца, мен това ми е симпатично, защото има една тенденция да се подпомага предимно спорт. Някакси така сме свикнали. И какво предлагате тук за тези подпомагания на талантливи деца? Идеята ни на първо място е, че трябва да се стимулират децата и да бъдат възпитавани в духа на това, че да си успял в училище е нещо добро, нещо престижно. Защото към момента виждаме точно обратната тенденция. Тя започна още от годините, когато и аз бях ученик, че най-популярни са тези, които не слушат, общо взето. Искаме да обърнем тази тенденция и да се акцентира на факта, че децата трябва да се стремят към успех в училище, което до някаква степен би им донесло и успех в живота. И
И когато успелите деца биват по някакъв начин представени пред другите, нека да бъдат техен пътеводител в учебната дейност. Как ще се избира и откъде ще се вземат парите? Нали, смисъл, откъде ще се вземат парите, имам предвид, че според мен нещо друго трябва да се намали. Може ли да кажем, че това ще примерно за сметка на кое? А защо тук не говорим изобщо за много пари? Хубаво, ама пак трябва да се за сметка. Става дума за най-вероятно няколко деца, които са се изявили, да кажем, на математическа олимпиада или на олимпиада по физика или на каквото и да било, или пък имат отличен успех. Айде да кажем, ако говорим само за отличен успех, тук вече става дума за голям брой деца. Така че може би ще се търси някаква по-сериозна изява, но те да бъдат за пример пред своите съученици. Мен отличен успех не ми харесва чак толкова много, защото има инфлация на отличния успех тогава. Нали? Както знаем, не шестица в едно училище, не е шестица като в друго училище. Да, това е така. Тя не се равнява и на шестица преди, да кажем, 2 десетилетия. Да, това е. Така, писали с тук за актуализиране на къщи, архитектурни и културни паметници. Списък, по-скоро. На списъка, да. Аз имам много голям проблем, когато в такъв списък влезне сграда, която е частна собственост. Първо на принципно основание, защото за мен частна собственост свещена е основа на цивилизацията. После, че резултата съвсем практично е окаяни не само в Асеновград, и в Пловдив. Когато сградата е частна, на собственика не му става далавер, или поне той не мисли, че има смисъл да я използва и да я реставрира в този вид, който е. Съответно, това, което става, е, че сградата се оставя да се руши и се чака да се разруши примерно след 30-40 години от само себе си, в който случай, нали, там вече той има право да си построи нещо друго на терена. Това го виждаме тук в Асеновград, няколко къщи, които подозирам са частна собственост и изглеждат ужасно. Това го виждаме в Пловдив, нали, известния случай с тютюневите складове, които даже като се запалят има съмнение, нали, дали е нарочно или не е нарочно. За мен крайният резултат е зле. Имаме едни грозни, опасни сгради, които по никакъв начин не ме кара да се чувствам добре, че сме запазили архитектурното такова. По-хубаво да ги бутнат и да направят една нова кооперация, поне да ни се руши фасадата. И затова като видя нещо такова, много така, не мисля, че е много добра идея. Сега аз да уточня, тук става дума за актуализиране, т.е. доколкото разбрахме ние по наша информация, този списък отдавна не е актуализиран, което означава, че в него фигурират сгради, които фактически не съществуват вече. Точно това е идеята, той да бъде актуализиран и да бъде приведен към днешното състояние на градоустройство в Асеновград. Добре, т.е. по-скоро може да се каже, че се намалят сградите в списъка, отколкото... Едва ли са изникнали нови, така че... Добре. Писали сте някакви неща за церемониите за празнуване на празници. Аз сега гледам, нали, писали сте за родолюбие и така нататък. Гледам предимно снимки в интерес на истината, ама случва ми се да минавам покрай церемония. Има си там попове, има си войници, кмета говори нещо, от време на време някое дете казва нещо с така приповдигнат тон. Какво точно ще им промените на тези церемонии? Искаме в тях да се вкара повече тържественост и повече дух на родолюбие. Защото ако си забелязал, ако си присъствал скоро на церемония във връзка с някой от официалните или пък с националния празник, те са изключително бедни от към, пак казвам, тържественост. А пък тези церемонии са, и тяхната идея е да внушат и да запазят в обществото чувството на, пак казвам, на родолюбие. Към момента тези церемонии за мен по-скоро се превръщат в един парад на официалните лица, политическите лица в Асеновград. Разбирай, кмета ще му бъдат направени 280 снимки, ще бъдат качени в страниците във Фейсбук и общо взето с това се изчерпва всичко. Дори не присъстват и граждани. На 3 марта или на 22 септември почти не присъстват хора, които да бъдат там. Това означава, че няма интерес в обществото към отбелязването на тези дни, а те са изключително важни част от нашата история. Всъщност, като се замисля, не знам дали съм виждал да ги рекламират събитията. Наистина след това ни информират, че кмета е изнесъл слово и така нататък, ама преди това...
Да, факт. Точно така. И популяризирането им преди това, че ще има програма в този случай. Една тема, която се завъртя доста и по другите подкасти, които записахме покрай изборите. Аз наблюдавам, не знам дали другите имат такова впечатление, че има значително увеличаване на вандализма в града в последните години. Не искам да обвинявам кмета за тази работа, защото сигурен съм, че не кмета ходи да чупи пейки. Но има такава тенденция, според мен преди 10 години не се трошаха толкова много неща, не се правиха толкова много простоти, не са хората, може би тинейджерите, винаги, и аз като съм бил, и аз съм правил простоти, но смятам, струва ми се, не знам дори така им струва, че има сериозно увеличаване в последните години. Ти имаш ли такова впечатление и ако да, какво мога да направим по този въпрос? Най-вероятно е така, макар че трябва да се съобразим с факта, че в момента социалните мрежи са много по-развити. Тоест, възможно е преди също да се случвали такива неща, просто ние не сме разбирали за тях. Но какво може да се направи? Твърди се, че в целия град на много места е поставено работещо видеонаблюдение. Ако е така, тези записи да се дават в полицията и съответно хората, които извършват вандализма, да си понасят санкцията. Защото ние имаме съмнение дали тези камери действително работят в парковете, да кажем. Централната част на града, аз мисля, че там, ако няма работещо видеонаблюдение, говорим за новия център, значи това е пропуск още при самия ремонт. Да, те камерите са там, сега дали работят, не знам ли. Защото очевидно е, че няма как до всяка пейка да сложим полицай. Нека поне да се знае, че който руши, после ще си понесе наказанието. Към момента не виждам такова нещо да се случва. Да. Което пък стимулира хората, които са способни на подобни действия. Ако случайно се случва, според мен трябва да го рекламира общината, че се е случило и че някой е глобен или осъден. Да, точно така, да. За да се знае, че има последствия за този, който руши. Това само по себе си. Да се надяваме, че ще намали. Аз имам друго такова, че не трябва да се оставя нищо счупено. Нали, смисъл, веднага трябва да се оправя, защото има едно, ефекта на чупения прозорец, дето ако една сграда и се чупи един прозорец, може да е изоставена, но ако се чупи един прозорец, за един месец са чупени всичките прозорци и ако са здрави, могат да седят години и това е правено, някой след като го е забелязал, после е правено истинско проучване, където са регулирали са там за социо-икономически фактори. Нали? Не се гледа дали е по-беден квартал или не е по-беден, винаги така се случва. И аз като се замисля едно време, наистина съм, като бяхме хлапета една къща, наистина така стана. Един прозорец някой щупи и после и ние седяхме там и хвърляхме камъни по другите прозорци, защото толкова ни е била къла, да. Аз изобщо нямам съмнение в това нещо. Всъщност, ако говорим за сграда, един прозорец щупен и стоящ един месец без да бъде оправен, говори за безстопанственост, което само по себе си може да предизвика... Децата реагират. Да. И не само децата, и възрастни. Същия ефект го има и при изхвърлянето на боклук. Ако някой си изхвърли боклука на нерегламентирано място, много е вероятно след него и още хора да хвърлят там, защото това... Да, карат те всички така правят, да. Психологически ефект. Абсолютно. Това не е измислено в Асеновград. Не. Но ние трябва да се справяме по някакъв начин с... Дори народопсихология да бъде, ние по някакъв начин това нещо трябва да го овладяваме. Добре. Значи предложението е камери. А какво мислите за на граждани на общината, бившите зелените и така нататък, идеята, която те прокарват от много години за общинска полиция? Това възможно ли е изобщо според вас? Или? Реално е възможно. Трябва да се оцени дали би било достатъчно оправдано един такъв разход или пък дали просто не трябва да се обърнем към имаме сериозно управление, да се увеличи броя на патрулиращите полицаи, които така ли не ще извършват същата дейност. Аз доколкото знам, ако нямаш общинска полиция, не мога да кажеш на полицията какво да прави. Общината не може да й казва. Не говорим да й казва, но може да се проведат едни разговори с... да се разберем като съвсем грачани. Да. Нали, кмета, точно това му е ролята. Да по някакъв начин да съдейства, да се облагородяват нещата в града. Добре, за спорта сте писали някакви неща за субсидиите, нещо не ви харесва разпределението. Може ли ми кажеш там, какво имаш предвид? Към момента, доколкото аз съм запознат, разпределението става по метод, който по някакъв начин ощетява отборните спортове. Тоест футбол е отделен в друга категория, той си получава дадена сума пари,
но отборните спортове са приравнени с индивидуалните и няма как в един индивидуален спорт постиженията да бъдат такива, каквито са в отборен спорт. Защото в индивидуален спорт тази година може да се завоюва 10 медала, отборният спорт трудно може да завоюва 10 медала. По тази линия ние смятаме, че отборните трябва да бъдат отделени от индивидуалните в съотношение 60/40 в полза на отборните спортове. Говорим за финансирането. Като кажеш спортове, какво имаш предвид? Отборите, които ходят състезават ли? Защото... Само за да уточня, само клубове, които са общински, за частни клубове изобщо не говорим тук. Те си функционират на друг принцип, не получават субсидия от общината, така че. Аз в принцип съм много против да има общински клубове, ама разбирам, че няма да ги закриете. Нали? То и аз да стана кмет, и аз сигурно нямаше да ги закрия. Въпросът е, че те ще могат ли да функционират, ако нямат помощ от общината? За мен, ако едно нещо не може да се финансира частно, дали става въпрос за спонсори, които се рекламират чрез отбора или чрез купуване на билети и аксесуари от феновете, значи няма нужда да съществува. Аз така ги виждам нещата. Но разбирам, че особено сега, като е свикнато така, трудно ще навиеш хората да мислят по друг начин. За мен е този спорт, който има смисъл да инвестира в него държавата и общината, е масовия спорт, да може всеки да ходи да рита, да тича някъде и така нататък, а не да се произвежда спортисти. Това е за мен комунистическата логика. Произвеждаме спортисти, за да вземат медали на олимпиадите. Пука ми на мен, че някой е взел. Не, в смисъл, кефа са и аз, като някой българин вземе медал, ама не смятам, че това е важно. По-важно е да има повече деца, които тичат някъде и спортуват, отколкото да има повече състезатели. Тук сме абсолютно на едно мнение и във връзка с спорта и това, което сме записали в програмата си, ние смятаме, че общината трябва да работи много по-активно първо за възстановяване на междуучилищните състезания. После, към момента не знам дали знаеш, но училищните дворове са заключени в извънучебно време. Да, много голяма болка. Според мен е голям проблем, защото децата няма къде да играят. Аз съм израснал в училищния двор на моето училище Отец Паисий. Да, значи и аз като дъртак вече ходих да тичам. Сега вече не ходя да тичам, защото го затворих. И ми е болка това. Да. Обаче, айде, аз тук ще играя от ролята на директора, вандалите ще ни изпочупят чисто новите по европейски пари, много хубави игрища. Наистина, там където учи дъщеря ми в Княз Борис, много хубаво го направиха и сега аз го разбирам директора. Добре, съгласен съм. Нека отново да се проведат разговори с директорите и да се стигне до някакво разумно решение. Дали се пак с камери, дали ще е с някакъв вид охрана или заключване, да кажем, след определен час на игрището. Нека през деня поне да е свободно. В светлата част на деня. То ясно е, че през нощта така ли, че няма кой да играе в него. Тоест има варианти, просто трябва да се говори с директорите и да се стигне до някакво разумно решение. Това в момента, което не е разумно за мен. Защото няма и достатъчно детски площадки, спортни, и всъщност децата къде трябва да играят? На улицата. Аз продължавам твърдя, че не важи само за децата. Да, добре. Основен акцент са децата, защото така ли иначе към тях сме насочени, но да, то важи за всички. Транспорта? Транспорта е много болна тема в момента в Сеноград. Какво трябва да се направи с транспорта? На първо място трябва да се възстанови градския транспорт. В вида, в който беше доскоро. Тоест на 20 минути имаше автобус по линия номер 4, линия номер 2 и линия номер 1. Към момента знам, че има... Кога последно е бил така? 2-3 години, може би. Но не съм сигурен. Може и да е от по-назад във времето този проблем. Добре, тогава проблемите с транспорта не мислиш ли, че идват от това, че северногречанина според мен си обича колата и си обича да е на кафе с колата в събота и така нататък. И също едно време такситата бяха супер популярни. Имаше супер много таксита в Асеновград на глава от население в сравнение с други градове. Според мен просто асеновградчанина просто си обича да си се движи с кола. А не толкова, че... Смяташ ли, че това нещо ще намалее, ако, примерно, транспорт се увеличи? Защото аз лично не смятам. Просто според мен хората ги кефи да си обикалят с колите. Ние не говорим за увеличаване, а за връщане на първоначално състояние, което си беше
Пък относно колите, да, те вече са много по-достъпни. Наистина, преди години не бяха толкова достъпни. Не всяко семейство имаше автомобил, сега всяко има повече от един. Обаче липсата на градски транспорт със сигурност задълбочава проблема с трафика и с паркирането. Защото трябва да работим в посока гражданите да започнат да разчитат на този транспорт. Когато един градски транспорт е нередовен и е отблъскващ неговия вид, хората аналогично посягат към друг вид превоз, то е ясно, към личен автомобил. А трябва ли да имаше го за известно време, автобус до Баделева? Не мога да отговоря еднозначно на този въпрос, защото това е въпрос. Наистина трябва да се направят анализи дали е нужно и дали би било рентабилно и изобщо дали инфраструктурата отговаря на това да се движи автобус до Баделева. Дали има къде да обърне и така нататък. Аз ще кажа, защото ти сега си у нас, нали, тук до Баделема. Имаха автобус и беше добре направено на малко автобусче, да може да обръща и всичко да прави. Но пътуваше с по един или двама човека по цял ден. Тук го гледах през прозореца, минава ми само, шуми ми, пуши ми и никой не се вози в него и те затова го спряха, защото казаха, че е нерентабилно. Според мен наистина е така. Има един голям проблем с тези неща. Питаш хората искат ли, те какво да кажат? Не искам. Нали? Ти не им искаш пари, за да искат. Нали? И после обаче, когато някой се вози, трябва да се вози, изведнъж се оказа, че няма кой да се вози и хората си предпочитат си карат по стария начин. Така че аз, нали, то добре звучи, искам. Буквално тук живея до автобуса, до нас спираше и пак не искам. Защото смятам, че не е правилно, нали, и ресурса може да отиде другаде. Затова казвам, че е въпрос на анализ. Наистина да се прецени много добре нуждата от такъв автобус. Сигурен съм, че има няколко пенсионера, които, нали, им е трудно без него. По-хубаво им вземем ваучери за таксита. Но те са в града, така или иначе, те не са някъде на място. Реформи в организацията на общината и сте писали, че 50% от бюджета на общината е заплати, което наистина е проблем. Ама какво ще направите? Сега, това включва и делегираните от държавата дейности, нали, за които се получава държавно финансиране, да уточня. Но какво ще направим? На първо място ние трябва да оптимизираме дейността на тези общински служители. Щом като 50% от нашия бюджет отива за техните заплати, нека те да работят ефективно, защото в момента не съм сигурен дали е така. Също така трябва много добре да се прецени натовареността на всяко едно от звената в общината, тези хората, които работят там. И ако се установи, че в едно звено има твърде много назначени хора, а друго звено пък има нужда от служители, те да бъдат пренасочвани. Също така със сигурност трябва да бъде проверена до каква степен хората, които в момента са назначени в общината, отговарят на изискванията на своята длъжност. Първо като образование, после като компетентност и така нататък. Защото за да може един човек да бъде ефективен, той трябва да отговаря на нуждите на позицията, която взема. Добре, аз ще го играя адвокат на общината тук. И, нали, това до някъде съвпада с моите наблюдения. Хората в общината не са мързеливи и даже не са толкова некомпетентни. Не, че не са дънят, но, нали, за заплатите, които взимат и за натварването, което имат, не са некомпетентни. Проблема там е, че държавата непрекъснато, неспирно ги натоварва с все нови и нови регулации, които общините ще регулират и това и на всичките тея чиновници им се стварва все нова и нова простотия, която понякога дори от Европейския съюз идва, която те трябва да регулират и същия брой служители, аз съм сигурен, че преди 20 години са регулирали по-малко неща. И в този смисъл, ти като депутат даже, нали, един вид проблема е до някъде от парламента, че в България до такава степен има централизация и държавата спуска на общините какво да правят и това е част от този проблем, който имаме, че и те в общината, ако ще ти кажат, че са много заети и може би наистина са с неща, които не виждаме. Това е важно. Сега малко ще излезем от темата за местните избори, обаче наистина ние последните 6 месеца, откакто работи това Народно събрание, ние се занимаваме основно с вкарването на европейски регламенти в нашето законодателство. Всъщност ние това правим. И тъй като според присъединителните договори ние сме задължени да го правим това нещо,
всъщност си прав, че има една централизация, но тя не е само от ниво държава, тя идва от ниво Европейски съюз, които на нас ни спускат различни регламенти, които ние трябва да вкараме в своето законодателство. В този смисъл това може да се окаже неизпълнимо. Защо? Добре, възможно. Аз първо да кажа, че не твърдя, че хората там, които са назначени, са некомпетентни. Но според мен е добре да се направи един анализ. До каква степен са. И също така, ако има назначения, които са чисто политически, и пак говоря на хора, които не отговарят на изискванията на дадената длъжност, просто да бъдат заменени с други. Защото имам съмнение, че има такива. Мисля, че всеки един от нашето общество ги вижда. Дали не отговарят? Аз съм сигурен, че 90% са политически, също време не съм сигурен дали не отговарят. Нека това не е лошо да се провери. Да, добре, хубаво. Ще го проверите. Нещо, което искаш да кажеш и не съм те питал, имате си нова програма, казвай, давай. Сега аз искам да кажа за нашия основен приоритет и мой, който и това е борбата с презастрояването на града в вътрешността. За последните 12-13 години станахме свидетели как множество междублокови пространства се превърнаха в жилищни зони. Това от една страна съкращава възможности за местата за изграждане на детски площадки. Всеки казва, че няма детски площадки, само че ние всъщност не оставяме и място, където те да бъдат изградени. От друга страна води до увеличаване на проблема с транспорт, с трафика, с паркирането. Натоварва инфраструктурата, що се отнася до електропреносна и водопреносна мрежа, защото тя в един момент може да стигне и може и да е стигнала всъщност своя капацитет или трябва да се обнови, или просто повече поне във вътрешността на града да не се строи. Защото наистина, плюс това, много от новите сгради, които изникват, те нямат предвидени паркоместа за всички автомобили. Това е една вратичка. Така ли? Нямат ли? Аз не съм... Няма. Да кажем, ако има 18 апартамента, това е голям блок, но ако има 10 апартамента, паркоместата са за доста по-малко коли. Като кажеш, имаш предвид, че са по-малко от 10 или че... По-малко от 10, да. Не за всички, но има такива сгради и то не е малко. Защото то може би аз не си да им броя паркоместата, разбира се, но новите сгради поне с паркоместа, нали, защото старите деца строени, нали, по комунизма, там изобщо, нали, защото кой ще има кола, пък че да мислиш, нали, то нямаше такъв проблем тогава. Всъщност аз доскоро живях на квартал Изток, блока, в който живях. Има и в самия блок има гаражи, и има и на улицата под площадното ниво на блока също има гаражи. Там е предвидено наистина. Да, той е от по-новите квартали, мисля, нали? Така ми се струва. Да, 80-те години. Да, вече. А те деца са по-назад, вече съвсем зле. Дори и квартал Изток е пример за място, където изникнаха в последните, пак казвам, 12-13 години, сигурно 4 нови блока. На фона на 9 стари. Значи ние сме... Там има ли проблем с паркирането? Там не. Защото в крайна сметка е почти към края. Не знам, представям си го. Аз не съм ходил баш в квартала, не съм влизал от години, ама си го представям като нещо, което има място там. Така ми е. Все още има място, да. Обаче то започна да се запълва. И видимо се случва да си отида там при нашите, където живеят и да не могат да паркират. Ако е по-късен част от деня. Ами, добре, аз ще контрирам, обаче, нали, естествено, някои хора твърдят, че не е така, но според мен е хубаво да се строят къщи и сгради и хората живеят в по-широки апартаменти, отколкото са живяли преди. Аз, примерно, живея в по-широк апартамент, колкото живяха нашите на моята възраст. Само, че тук, където живееш, е имало къща и преди. Има, да, но сега има къща на 5 етажа, вместо на 2. Но, нали, аз съм голям фен на това да се строи. Но, наистина, поради проблеми с паркирането и инфраструктурата, е добре града да се разширява, вместо да се презастроява. Обаче, какво става в този момент? Ги там на Баделема къщите, построиха си ги хората, няма улици, няма нищо. Години наред, да знам вече колко. Какво правим? Как искаш хората да си строят на широко и такова, след като те знаят, че ако направят това, ще трябва 20 години да чак някъде им направи улица. Ама това не е причина да се строи в вътрешността на града. Тоест вече тук говорим за... Аз ако бях един инвеститор-предприемач, аз ще търся начини да построя в... Само, че ако наредбата не ти позволява, ако общия устройствен план не ти позволява, няма да построиш. Колкото и да искаш.
Да. Говорим за това. Да. Говорим за Ама това. те са три интереса тук, на колко широко ще живеят хората, дали ще се презастрои и нали, строенето извън града да има улици. И ако ти само потиснеш строенето в градската част, това, което ще стане е, че хората трябва да живеят на по-тясно, което също не е... Сега, то не е проблем на общината, ама не е хубаво нещо. Не, защо да е на по-тясно? Тоест, искаш да кажеш, че те ще започнат да идват да живеят повече хора в... Да, искам да кажа, че ще живеят по-лошо хората, защото няма да имат толкова широки апартаменти. Просто ще се насочим към обособяване на инфраструктура и там, където са новите квартали. Ще се насочим ли? Ама разбира се. Добре, хубаво. Разбира се. Това е... Според мен, ако това ставаше, нямаше да се напъват инвеститорите и хората да строят в града. Ама аз дори смятам, че този процес трябва да е обърнат. Първо да се строи инфраструктурата, т.е. общината, като има намерение някъде да се разширява града в дадена посока, нека да изгради инфраструктурата и тогава, така или иначе, могат да се строят. Добре. Тогава ще ако стане това, така трябва да е наистина. То така трябва да се върши. Да. Защото в момента става едно безцеремонно строене. То не е кой където му падне, но ако отидеш в новите квартали, ще видиш, че отстоянията от сградите са доста скандални. Те се казват здрасти от терасата. Добре. Друго нещо, което искаш да кажеш? Искам да наблегна на това, че имаме доста развита програма в областта на туризма. Там няма да крия, че се обърнахме към експерт, който се занимава с туризъм, който да ни помогне всъщност при нейното изготвяне. Но аз смятам, че това е най-нормалният начин, когато искаш да постигнеш някакви резултати в управлението, дали на град, дали на, ако ще искаш просто на фирма или каквото и да било, трябва да се обърнеш към хората, които знаят как се прави това нещо. И ние сме се обърнали към такъв човек, той ни даде ни съвети за доста обстойна програма. Тя включва както реорганизация на дейността на ОП Туризъм, което в момента на практика не знам дали изобщо извършва някаква адекватна дейност и ефективна. Оптимизиране на работата на Асенова крепост, Пещера, Добростански бисер, там нашата община наистина трябва да наблегне на рекламирането на този обект. Изграждане на един дигитален маркетингов образ на община Асеновград, с който ние да се представяме пред обществото, пред хората, които търсят туристически дестинации, което включва създаване на сайт, включва участие в максимално много туристически борси. Тоест, активността тук трябва да бъде от страна на община Асеновград. Това ще бъде полезно за всички, защото ще донесе приходи и за бизнеса, т.е. повече туристи означава повече приходи за местните хотелиери, за местните ресторантьори и така нататък. Мисля, че тук няма човек, който да не е съгласен. Просто и имаме предпоставки за такова нещо. Имаме предпоставки във връзка с това, че сме място с изключително много църкви и параклиси. Това също трябва да се наблегне на него. Виденият туризъм, който е наша идея, между другото това ме подсеща за нещо, което не е свързано с туризма, но винзавод Асеновград е продаден, вече знаеш. А тази година, юли месец, общината взе едно решение, с което промени собствеността на градинката пред винзавода от публична общинска към частна общинска собственост, което е предпоставка за продажбата й. Тоест те подготвиха тази градинка за продажба. Което за мен е доста скандално. То остана в сянка, защото на същата сесия на Общинския съвет се взе решението и за тегляне на дълга. И темата за дълга измести темата за градинката. Да, и на практика почти не се разбра в обществото, че градинката пред винзавод Асеновград, тя все още не е продадена, но това е първата стъпка към нейната продажба. Добре. То аз за винзавод не тъжа изобщо. Аз съм голям фен на цялата тази работа с винния туризъм. Даже съм ходил в други градове баш на това. Но за винзавода не ми е мъчно изобщо. Мен ма кефят малките винарни, нали, Начев, Дядо Пламен, има други, за съжаление, не мога ги кажа така и такива. И аз като ходя, гледам на някакви такива места да попадна. Но разбира се, и те трябва да положат усилия и те да прегърнат идеята за винен туризъм и те да се маркетират като такива. Те едва ли биха имали против нещо? Да, но те Начев всъщност, Ничев бяха. Както и да е, те хората ще сетат. Но да, това е супер, между аз съм голям фен на този туризъм по обективни причини. Но това не става с винзаводи, според мен.
Нали? Така че за Винзавода не ми е мъчно. Не, идеята ми е друга. Това е емблемата така ленче на Асеновград. Ами, така е. Добре. Асеновградския свършило. Добре, да. Ами надявам се, че не е свършило, но да, все още си е там. Друго, което искам да кажа е, че ние ще държим да бъде изградена връзката между Мостово и Кръстова гора, пътната връзка, която съкращава с 23 км, мисля, пътя до Кръстова гора. А това само по себе ще допринесе изключително благоприятно за селата, които са там, в тази река. Добре. Да минем на нещо така вече извън програми и такива неща. Кажи, какви са ти хобитата, например? Освен да ходиш в парламент. Да, това ми е основното хоби от април месец насам. Аз иначе обичам да тичам, обичам да играя в футбол, само че последния месец изобщо не съм имал възможност за това нещо. Откакто съм в парламента, като цяло почти не мога да си практикувам хобитата. Просто така се текоха нещата. Но аз знам, че няма да е все така. Аз нямам амбиции да се пенсионирам в политиката. Просто искам да постигна нещата, които съм си заложил като цели. Що бе, сега ще пратим евродепутат в Брюксел, караш един мандат и после може да се пенсионираш. Те там пенсиите са им някакви доживотни. В Брюксел бих отишъл, ако се смени цялата концепция на Европейския съюз. Към момента категорично не е одобрявам. Не искаш да ходиш. Щях да кажа за едни партита с едни унгарски консерватори, ама айде. Бих отишъл на екскурзия. Добре. Ами ако искаш, кажи нещо за заключение и да не забравиш да кажеш номера. За заключение бих казал, значи, нашите амбиции в Асеновград са стигане на балтаж за изборите за кмет и максимално много общински съветници в Общинския съвет. Написали сме доста пространна програма, имаме амбицията и да я изпълним, поне в голямата си част. Все пак това говорим за 4 годишен мандат, не става дума за една. Така че призовавам хората, ако преценят, да ни подкрепят с номер 42 на изборите на 29 октомври. Добре, това има голяма вероятност да е последния епизод на подкаста за предизборната кампания. И както знаете с този подкаст, всеки епизод може да е последен. Може би ще се чуем отново. Довиждане. Довиждане от мен.